Кръгли соленки. Към 300 грама настъргано краве сирене добавям 150 грама разтопено краве масло. Добавям 200 грама пшенично брашно и 5 грама бакпулвер. Правя меко тесто и го поставям в найлонова торбичка. Оставям тестото за 20 минути във фризера. След 20 минути разточвам кръг с дебелина 1 см и с ринг с диаметър 6 см изрязвам кръгчета. Топя в брашно, за да не лепне. С остатъците от тестото постъпвам по същия начин. Подреждам соленките в тавата от моята фурна. Към едно яйце добавям една супена лъжица вода и намазвам соленките. Поръсвам с семенца и пека на 180 градуса и вентилатор, предварително затоплена фурна на средното ниво, точно 17 минути. Излизат 25 броя.